Не пуши. Не треба. Так, кашляться. А другите дитя? То лавні найгулянгі. Три мав в Стамбул. А, Стамбулся? А, женені. Една стерка імам тука женені. А, тука? Ага, село тук. Не даду далеко до сіді, до мене. До сіді, до тебе. И как ты кажешь? Я рукуваю. А сам капка, дамла. А дома там? Капка. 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 А ты как себя называешь? О себе. О себе. А, хубаво имя. А мы старое имя или? Старое имя. Старое имя. Старое имя. Гасли ли? Нет. А, добре, добре. Мама и Каниша умряли 9 дяса. Одно сам мясо устанало. 9 закупала. 9 закупала. Ага. Едно ясно. Найданото. Найдоброто. Ага. И как 9 деца? Родиче умре, родиче умре. 9. Так, колко години сте? На колко години сте? 83. 83. Да. А ты картина? А, ты бакал. Машал. Сенка чуть-чуть. А, ты идешь? 64? 64? Да, да. 64. С снегу живет заедно. Да, да. И как это тука? Как это тука? Добре ли? Това е на башами. Проста. Така ли? Тука ясно прикашка. Тука, да. Хубаво е селото. Садиме всичко. И царевица. Картофи. И всичко, слънцето. Комби. И свирка, комби. Всичко. Е, браво. Пиперки. Пипер. Всичко си има. Магданоз. И него. Спанак. И спанак. Най-добре така. От себе послаш? А, нямам. Иди купи, дай пари. Нямаш пари, не можеш да идиш от градината, ти си вземеш. И по-вкусно. Къде? Чисто. Чисто. Знаеш си го, ти си го правила. Няма препарати, нитрати. Къде? А сега ли се сади? Ага, сега се сади. Помните садиме, Ромидо посади. Браво. Ама много работа.